Намираме се в навечерието на най-големия празник – 140-та годишнина от раждането на модерна България. На 3 март празнуваме една мечта – мечтата за връщането на България на картата на Европа, за една държава, където несправедливостите ще бъдат приключени и след мрака на робството всички ще могат да живеят свободни и щастливи. Именно тази мечта беше светлата идея, която в най-тъмните години крепеше жив българският дух и даваше смисъл на много хора да не спират своята постоянна борба. Заради това на тържествения ден ние трябва да отдадем своята почет на българските опълченци, на руските войски, както и на всички воини от други народи, извоювали с кръвта си свободата на нашия народ. За нас руско-турската освободителна война е пример за проява на висши човешки добродетели, саможертва и героизъм за свободата на Отечеството. 3 март не е просто датата на сключване на Сан-Стефанския мирен договор, а е свят момент за възкръсването на България. Епопеята на освобождението не е само държавнически акт, а въжделение на всички европейски народи. Това е една епопея, която няма как да бъде забравена, а опитите за това ще срещнат съпротивата на всеки българин, в чието сърце отеква Чипка и Плевен. Ето защо е недостоен и глупав всеки опит за пренаписване и подмяна на историята. Защото това е удар не просто върху фактите, не просто върху светлата саможертва, а върху сърцевината на българската идентичност. Заради това днес, когато честваме най-големия си празник, сме длъжни пред историята да наричаме нещата с истинските имена. Руско-турската война беше една кулминация на топлите отношения между България и Русия. Тази традиционна любов не е литературна измислица, а е знак за голяма близост. Ние имаме много обща история с Русия. Нас ни свързват общите корени на православието, близките езици и азбуката, която Кирил и Методий създадоха. Между България и Русия винаги е имало огромен културен обмен, трайни икономически контакти и не е случайно, че и до днес много руснаци виждат страната ни предпочитаната си туристическа дестинация. Заради това днес добрите отношения с Русия не са въпрос просто на спомени и романтика, а на реален национален интерес. Ние трябва и може да бъдем мост между Европа и Русия, нещо, което трябваше да осъзнаем отдавна и да превърнем в актуална политика. Ето защо призоваваме България да работи за поетапна отмяна на санкциите срещу Руската федерация, както и за предприемане на конкретни мерки за подобряване и задълбочаване на двустранното сътрудничество, както в политическо и икономическо, така и в културно измерение. Именно на 3 март трябва да бъдем в състояние да формулираме новата мечта на България. А каква по-голяма мечта от свят на мирно сътрудничество, където не дрънкат оръжия? Честит празник, българи! Благодаря ви, господин.